Трябва да измислим как да поручим близнаците. Един от тях може да е бащата на Габо. Да. Имам идея. Може... Не, няма да стане. Добре. Тогава да... Няма да дойдат, ако пак надраскаш стената. Как разбра какво искам да кажа? Не е толкова трудно, приятел. Може да отидем в клуба, в който работят, и да кажем, че искаме да се явим на проби. Но, Рик, идеята ти е гениална. Ти си гений. Ще се пробваме като играчи и близнаците ще ни... Извинете, къде ще се пробвате вие? Да не искате да напускате академията? Какво? Да напуснем ли? Не, Соел, това откъде го измисли? Диего, използвам случая да се консултирам с теб. Да предположим, че травмата на Габо не е хронична. Какво ще правим с системата, която разиграваме? Не те разбирам. Соколите играят по един начин с Габо и по друг без Габо. Ако Габо не играе и използваме системата 4-4-2, има логика. Ти предлагаш да се върнем към системата на Франциско, така ли? Не разбрали, че с тази схема за малко да отпаднем? Да, така е, но... Слушай, Вито, не ме карай да съжалявам, че те направих треньор. Правим го за доброто на отбора. Не проявявай несигурност. Хайде де, започвайте. Не! Добре тогава, имам достатъчно време. Кой е изцапан целия сорта? Какво да направя? Не мога да го заставя да поеме отговорност. За какво по-точно? Нищо не съм направил. Слушай, ще те набия накрая. Това ми е за теб. Защо? Заради теб всички ми викат грубата грешка. Заради мен? Да. Не. Да. Не. Да. Слушай, аз просто си свърших работата като коментатор. Ако търсиш виновен, погледни се в огледалото. О, не, забравих, че ти обичаш да гледаш само в камерите. Мислех, че си ми приятел. Престанете, да не сте на 5 години. Кажи Но го на на него! него. Казвам го и на двама ви. Не ви ли е срам? Възрастните хора не решават проблемите така. Когато се върна, искам да сте се сдобрили. Ясно ли е? Моля за извинение за недоброто качество на картината и излъчването, но тази новина не може да чака. Защото Рики и Деде, настоящи титуляри играчи на Златните Соколи, изглежда заради недоволство от новия треньорски състав на отбора, днес след обед отидоха на проба в друг клуб. Душата ми се къса от това, че трябва да съобщя тази новина за предателство. Това са хора, които аз считам за свои приятели, но мой дълг като журналист е да бъда верен на истината. Не мога да повярвам. Видя ли, Лео, казах ти, че се държат странно напоследък. Само да ми паднат. Не знаете какво говорите. Сляп ли си? Не виждаш ли? Те са предатели. Нали помниш, че ми дължиш услуга? Да, Добре. Искам само да бъдеш честен с мен. Какво става с вас тримата? ако мислиш, че Рики и Деде ще напуснат академията, уверявам те, че... Рики и Деде може да са всякакви, но не са предатели. Знам, че е друго нещо. Но как разбра? Беше очевидно. Заподозрях ги още като разпитваха за татко и значката на първия випуск. След това познах почерка на Деде на графита на стената. Какво става, Габо? С удоволствие бих ти казал, но... Но какво? Нямаш ли ми доверие? Напротив, вярвам ти. Тогава мислех, че сме приятели. Знаеш, че можеш да споделиш всичко. Добре тогава, ще ти кажа. Слушай, Рики и Деде ми помагат да намеря нещо. Какво търсите? Баща ми.